И здравейте хора! Днес ще правим локър ревю на моя акаунт. Та може да се абонирате, да оставите един лайк и коментар и така. Та нека да започваме. Първо ще започваме от лоудинг скриновете. Както виждате, на пръв поглед имаме World Cup лоудинг скрина. Общо имаме 402. Да. Аз много не знам кои са рядки, кои не са, затова може да напишете в коментарите. Имаме Travis Scott лоудинг скрина. Само за него и за World Cup знам, но за други не съм толкова много информиран, така че сега ще ви ги скромна набързо да ги погледнем. Да, ето ги. Скромвам ги по-бързо, защото те не са много важни. Аз играя с World Cup по един скрина, така че да. Според мен музички и банери няма смисъл показвам. На пръв поглед се вижда, че на банери има сизане на банера. Така че продължаваме към рапове. За раповете също не знам много кои са рядки и кои не са. Но да, за това също може да оставите коментар. Знам, че ето това е доста як рап, контендър 1 на арена. Та, да, ето скровам ги набързо. Между другото забравих да кажа, имам 186. Да, ето да ги погледнете. Това са като цяло, нямам много, но да. Нека продължаваме към танците. Имам общо 931 с другите стикери, иначе танци имам само 313, така нека ги видим само тях. Така. Имам доста Icon Series танци. Един от тях е Headbanger, други от тях е Rage. Имаме Popular Vibe. Get Greedy. И тези. Да. Имаме Best Mates. Season 3 танц. Billy Bounce имаме. Имаме Boneless, мисля, че така се чете. Имаме Boogie Down. Имаме Breaking. Така. Имаме 2+2. Имаме Click. Имаме Disco Fever. Имаме Dream Feed. Да, имаме Floss. Дами и господа, имаме Fresh. Както виждате, Season на танк, мисля, че е Battle Pass. Имаме Hype. По-яки така да покажа. Hot не, това е Weaving Wear. Мисля, че имам и Hot Marat, но имаме Orange Justice. Показването на кирките имаме. Рамбусец имаме. Също така. Имаме Ride the Pony. Да. Така. Имаме Take the L и Take the Elf. Са доста рядки танци. Имаме The Worm, The Robot. И имаме също така. Ето този танц имаме Twist, който е много як. И нека да последно имаме Зани, който вече не е толкова ряк танц, но да. Нека продължаваме към глайдерите. На пръв поглед имаме Travis Scott глайдера, обаче имаме Fountains Umbrella, която е когато се спечели в Season 1, направиш победа. За съжаление нямам малко глайдера, скровам ви ги набързо да ги погледнете, защото според мен не са толкова важни. Те са важни, но не са толкова яки. Имаме Palm Wave, имаме кайското, имаме Royal X, Royal Air, имаме на тези двамата Blue Square и Royal Night Glider, Snowflake, Snowfall, имаме Twitch Prime Glider. Така, тези бяха по WoW. Като кирки имаме доста крилпики, имаме Harley Hitter, обаче стария Harley Hitter, тогава е купуван. Имаме AC/DC. Какво друго? Имаме Crowbar, имаме Driver имаме. Така, имаме Icebreaker. Този ме кефи, тази кирка де.
Имаме на Ирис кирката, ако не се лъжа и тя, по PX. Имаме тази, която е доста яка, не знам как се произнася, имаме Снегорина, това къде сещате, да. Save the World кирка, още една Save the World кирка, Trusty Node 2. И от кирките, да, тези са по-специални. Също мисля, че и това е Save the World кирка, но не съм много сигурен за нея. Така, както виждате, имаме Black Shield, което означава, че имаме и Black Knight, да. Имаме доста пак крилпак, имаме психобандит раничка, имаме както Джак раничката, имаме Астро раничката, имаме Black Shield раничката, имаме Болнези раничката, така, имаме Dark Matter раничката, Dark Void имаме раничката, това на метало е доста яко, бих казал. Други като ранички аз нямам толкова рядки, освен Black Shield и на Travis Scott. Имаме Red Knight, Red Shield, имаме Royal Shield, да. И като цяло това са. Square Shield имаме. И това са имаме и FNCF раничка, която не знам откъде имам. Та, нека продължим към най-очакваната част, а именно скиновете. От тях имаме 295 скина, в което е вау. Имаме доста пак крилпак скинове, имаме Харли, имаме Психобандит, Ice Spice, имаме Travis Scott, имаме Руби скиновете, имаме, ако не се лъжа, не знам как се казва, мисля, че е колаборация с Nike, поправете ме ако греша. Имаме Black Knight, забравих да ви покажа. Доста рядък скин, даже много рядък. Имаме Blue Square, Bright Bomber, не Full Gold Brutus, обаче имаме Full Gold Midas. Така, имаме Carabyte, Championship Aura, Demi, който е много прилича на Ru, Double Agent Wildcard, имаме Elite Agent, имаме Frostbite, имаме Glow, дами и господа, и имаме Iconic Samsung Skin. Имаме Iris също, имаме Lynx, космонавтите и да, ето го Full Gold Midas. То имаме Omega, не знам дали имаме Max Stage, не, имаме Stage 4, не ми е максната, имаме Hero на Mongraal сезон 7 скина, скиорката, така, имаме Royal Knight, имаме тази учителката, имаме Rugy Agent, Rose Team лидера, така, имаме Rust World, за съжаление нямаме OG School Trooper, но да. И Surfwitch, The Reaper имаме. Да, като цяло OG Save the Earth, Wildcard нормален, Zoe, това беше като цяло от скиновете. Имам горе-долу рядки скинове, не са много, обаче бройката е доста. Ако ви е харесало клипчето, може да оставите по един коментар, лайк и subscribe. Това беше от мене, довиждане.